Кой спечели златната игла? Кой е най-богатият човек в британския шоу-бизнес? И завръща ли се на екран култовият сериал "Седморката на Блейк"? Здравейте, това са ВИП новините на Нова, аз съм Нели Атанасова. Стилист Капанов получи златна игла за цялостен принос към българската мода. Късно снощи, след 5-годишно прекъсване, Академията за мода раздаде своите отличия на пишна церемония. Най-изявените лайфстайл журналисти определиха чрез гласуване за дизайнер и модна къща на годината София Борисова. Николай Божилов получи признание като млад дизайнер, а Костадин Кръстев, Коко, бе определен за моден фотограф на годината. Събитието бе уважено от редица представители на модния и шоу-бизнес. Наградите традиционно се връчват от професор Любомир Стойков. Майкъл Джексън е имал имплант, който е неутрализирал действието на наркотиците, твърди британският сън. Устройството е било поставено в тялото му още през 2003 от тогавашният му анестезиолог Дейвид Фурние. Имплантът е бил открит при аутопсията на починалия на 25 юли 2009 година Джако, но чак сега влиза в съда. Сега към другите новини от света. Сър Пол Маккартни оглави класацията на най-богатите представители на британския шоу-бизнес. Според експерти на изданието, състоянието на Пол Маккартни и на неговата съпруга Нанси възлиза на 680 милиона британски лири или 1,4 милиарда долара. Музикантът неизменно оглавява списъка на най-богатите британски шоумени от 1989 година насам, когато Sunday Times започва да извършва изследването. В първата класация състоянието на бившия Битъл се оценява на 80 милиона лири. Второ място в класацията заема композиторът Андрю Лойд Уебър, автор на прочути мюзикали. Той притежава 620 милиона лири или 950 милиона долара. Трети са членовете на ирландската група U2, четвърти е певецът Елтън Джон с 240 милиона, а пето и шесто място е за семейство Бекъм. Научно-фантастичният сериал "Седморката на Блейк" се завръща на телевизионния екран с 13 нови едночасови епизода, съобщи BBC. Сценарият ще бъде написан от автора на герой Джо Прокаски. Оригиналният сериал на BBC, излъчен от 78 до 81 година, група затворници се опълчват срещу тоталитарната федерация. Техен водач е политическият дисидент Блейк, който е осъден по лъжливи обвинения. Депортирани до планетата затвор, те отвличат космически кораб и започват кампания срещу федерацията. Когато е най-популярен, сериалът е гледан от 10 милиона зрители. Той се излъчва в 40 държави. Действието в продължението ще се развива през 2136 година. То отново ще е за 7 осъдени, 6 виновни и 1 невинен, които пътуват към колонията в космоса. Валя Балканска ще се появи епизодично в етажна собственост по нова тази вечер. В епизода народната певица ще се опита да потуши враждата между героите на Антон Радичев и Краси Ранков, Джамбазов и Джуров. Част от работата на екипа била на открито, а силният вятър на няколко пъти събарял техниката. По 6 часа на ден репетират Елица и Стунджи за участието си в Евровизия. При изпълнението им в Швеция ще се включи млад хип-хоп танцор и 3 фолк-вокалистки. България излиза на втория полуфинал на Евровизия на 16 май. Големият финал е на 18 май. Дали слънцето ще продължи да ни радва и днес след обед, ще разберем от прогнозата за времето. Приятен ден от мен!